Исеки TG 6687 CAP. За интензивна работа в овощни и зеленчукови градини. Иновативен и красив дизайн. Висока производителност. Исеки дизелов двигател Stage 5 с 70 конски сили мощност. Просторна и комфортна кабина с климатик. Задвижване на 2 или 4 колела, управлявано само с натискането на лост. С 12 предни и 12 задни скорости. Възможност за оборудване с челен товарач. Обороти на вал 540 до 750 оборота в минута. За повече информация относно тракторите Исеки, посетете skytrack.bg.